Power Engineering ЕООД с управител инженер Сашо Радоловски. Дружеството е регистрирано през 2006 година с основен предмет на дейност изграждане, поддръжка, ремонт и реконструкция на ел-мрежи, комплектно електрообзавеждане и автоматизация на жилищни и промишлени сгради, магазини, офиси, хотели, промишлено, парково и офис осветление, пълен инженеринг в областта на уличното осветление. Друго направление в дейността на дружеството е и оборудване на обекти от електропреносната и електроразпределителната мрежа. Електропроводи, кабелни трасета, трафопостове и други, както и в областта на инженеринга. Внедрена е система за управление на качеството NISO 9001-2008. Дружеството разполага с акредитирана електроизмервателна лаборатория, която се занимава с контролни измервания на електрически уредби и съоръжения. В областта на системата за улично осветление фирмата има дълготрайни взаимоотношения с община Плевен и е изпълнител на немалък брой проекти по ремонти и реконструкции на уличното осветление в региона. В останалите области е партньор с множество фирми-възложители в страната. Инвестициите за 2010 година възлизат на 274 000 лева. Данъчен принос – 409 000 лева. Перспективи – поддържане и разширяване пазарните позиции в бранша и непрекъснато увеличаване удовлетвореността на клиентите, очакванията на заинтересованите страни, обществото и изискванията на държавните институции по отношение на качеството, здравето и безопасността при работа. Повишаване качеството на предлаганите услуги, лобиране изискванията на клиентите, чрез непрекъсната обратна връзка и изграждане кристална идентичност за ролята и присъствието на Power Engineering на българския пазар.